Здравейте, приятели! Днес ще тествам тази гъвкава лампа с щипка за бюро. Може да я обгънете във всяка позиция, за която ви е нужна. Има 10 степени за силата на светлината и 3 вида цвята, които са 3, 4 и 6000 келвина. Щипката се захваща добре за бюрото или масата. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.